как да създадем живота на мечтите и да живеем живот, към който винаги ще искаме да се завръщаме. Здравейте, казвам се Татяна и днес имаме ново видео. Да, за толкова време това ми е само второто видео, обаче дадах си обещание, че ще записвам видеята само когато ще съм пълна с енергия, с сили, ентузиазъм, за да мога това всичко да го предам на вас, иначе просто няма смисъл. И днес искам да засегна много важна тема, защото имам много хора в обкръжението, имам хора, с които работя и т.н., при които виждам тази проблема. Те не винаги искат да живеят живота, който живеят, нямат тази мотивация за живот, нямат това желание да се събуждат сутрин. И това го виждам при много хора, което наистина си е проблем. И преди аз живях същия живот, преди имах проблем, когато просто не виждах смисъл да се събуждам, не виждах смисъл изобщо да правя нещо. И това просто беше един от най-трудните моменти в моят живот, нали? Обаче, слава Богу, аз така минах чрез това и сега просто съм въодушевена и колкото ли трудности, изпитания, уроци да ни ми праща живота, да ни ми праща Бог, аз винаги съм готова и сега разбирам, че винаги ще преодолея каквито ли да не е изпитания. Затова днес ще поговорим точно за това. И от какво ще почнем, т.е. какъв е изобщо ключът. Сега ако почна, може би ще ви се струва, че говоря някакви банални неща или може би говоря нещо максимално просто, обаче аз ще ви споделям точно това, което е помогнало на мен и е помогнало на хора, с които аз се възхищавам, защото преди, например, да пиша някакво видео, да записвам, да говоря на някаква тема, винаги споделям не само моето мнение, а и още паралелно питам хора, които ме възхищават, с които могат да ми споделят някакви неща по тази тема, за да разбирам, че не само аз имам подобно мнение и за да разбирам, че това, за което говоря, има смисъл. Затова днес ще почнем от един въпрос. И отговорете си на него много често. Представете си, че искате, например, да отидете някъде в Тибет, например, в свещените места и да живеете така свещен живот, да сте просто бяло листо, т.е. да медитирате всяка сутрин, да живеете максимално изчистен живот, приблизен живот към тези духовните идеали и т.н. Как мислите, от какво ще почнете, ако отидете там? Първото, което ще почнете, това ще е режим. И много банално звучи. В детството, когато бяхме тинейджери, толкова пренебрегвахме с това, а това се оказа ключът към всичко. Режим на деня, рутина. Тоест, това за мен е ключът. Добре, как може, например, някой ми говори, че лошо се усеща, се чувства депресиран. Окей, кога последния път ти си спал нормално, например да се лягаш до 11-12, да се събуждаш към 8? Или се чувстваш така лошо, нямаш сили, енергия, кога последния път ти си хранил добре? Хайде да не забравяме, че ние всички, освен това, че имаме голям вътрешен свят, душа, първо сме физическо тяло. Ние сме физическо същество, което има някакви ограничения, което има някакви физически потребности. И за да функционираме нормално, за да имаме енергия, желание да живеем този живот, първо, което трябва да направим, да се обърнем към нашето физическо състояние. Мислите, че ви мързи, нали? Или мислите, че нямате сили или още нещо, обаче вие недобре се храните, вие не спортувате, вие не се разхождате, вие просто постоянно скролвате тази лента в TikTok, в Instagram, се сравнявате с другите хора и даже не обръщате внимание на вашето физическо състояние, не говоря вече за духовното. И наистина много хора така пренебрегват с това, обаче при мен това се оказа ключът към всичко. Когато аз се насочих моето внимание към моето състояние и не духовно, а първо физическо. Тоест, да, едното без другото не може, но все пак не може да говорим за духовност, за духовно състояние, за някакви резултати, работа и т.н., ако елементарно ние не се грижим за нашето физическо състояние. Това наистина е ключът. И аз не знам защо много хора за това забравят. И аз, когато виждам, че нямам
сили, желание нещо да правя, аз веднага се сещам. А кога аз последния път хапвах хубава храна, не пия само чай с шоколади, нали? Това ми е любимата храна, например. И това да, ми е най-лошия навик, че аз мога изобщо да не хапвам, а просто да пия чай с нещо сладко, с някакъв десерт и това ми е достатъчно. Обаче, какво на това казва моят организъм, това вече си е друг въпрос, нали? Аз нямам сили, нямам желание изобщо нищо да правя, да живея, да работя, искам просто да лежа цели дни и да гледам в тавана. Разбира се, такива дни също е окей да имате в живота. То си е окей някога да се събудиш, да искаш просто да си починеш, да гледаш цял ден филмове или да се разхождаш, да не отговаряш изобщо на никой, да си посветиш това време сама на себе си, нали? И да, това си е окей, нали? Тоест, ние всички сме хора и това е окей да сме в различни състояния. Обаче, когато тези състояния са повечето от 50% в нашия живот, тук вече трябва да си попитате и да обърнете фокуса към това, че явно нещо не е окей. И първо, на което трябва да насочите вниманието си, това е вашето физическо състояние. И първото, което аз ще ви препоръчам да почнете, това е поне да си опитвате нормално да спите. Наколкото аз знам, не знам, не съм медицински работник, не знам наколко това е вярно, обаче наколкото съм осведомена, мелатонина, нали, този хормон за сън, той се появява в нашия организъм, мисля, че от 11 до 2 часа през нощта или нещо подобно. Тоест, имам предвид, че в определени часове, когато със сигурност трябва да спим. А, например, ние ако в това време седим в телефон, скролваме, а не спим, как може нашия организъм да се чувства? И аз не знам. Ужасно, предполагам. Също така да се събуждате рано. Например, за мен ми е много трудно да се събуждам рано. Аз съм човек, който му трябва да спи поне 10 часа, за да се усеща добре. Тоест, аз не ми е окей да спя само 6 часа. Аз ми трябва да спя около 10 часа, организма да ми се усеща добре. Освен сън, какво препоръчвам? Вие се събуждате и какво правите после събуждането веднага? Аз преди време веднага ставам, си взимам телефона и почвам да работя. Веднага. Милион чатове, милион съобщения и само си отворя очите и вече почвам работа. И то така си е до обед и аз закусвам в 3 часа през деня. И това изобщо не е окей. Затова сега си измислих рутина, която да ми е мега приятна на мен. Аз първо се събуждам и просто нямам търпение да се събудя, за да отида да пия кафе. Си купих кафе-машина, си купих капсули за кафе-машината, които на мен ми харесват, защото преди не намирах нищо хубаво в кафето, изобщо за мен това не беше вкусно и пиех само чай. Обаче сега толкова обичам кафе и пия по 5-6 чаши в ден, но за моят организъм това си е окей, нали, все пак аз се усещам. И просто всяка сутрин се събуждам и просто бързам да пия кафе. И просто сипвам една чаша кафе, имам си не голям така един балкон, мини тераска и там си сложих едно столче, една мини масичка, където имам свещи, някакви там пало санто да си пала от негативна енергия и си взимам слушалките или слушам нещо, някаква класическа музика, обичам да слушам сутринта или вечерта, или изобщо тишина. Това за мен е най-хубавото, защото преди не можех нищо не да слушам, не да гледам, когато се събудя, просто ми трябва няколко часа тишина. Сега или това е тишина, или нещо класическо, или нещо леко, нали? Т.е. да не си натоварвам организма. И аз пия това кафе и просто се наслаждавам и се радвам, че се събудих днес. И аз вече съм щастлива от това, че седя на балкона, дишам с този свеж въздух и просто пия това мега вкусно кафе от моята мега красива чаша и просто аз разбирам, че живота е перфектен. След това си изпивам кафето, си слагам слушалките и почвам да медитирам, което ми дава също някакъв баланс в душата. Сега се научих да медитирам 2 пъти, сутрин и вечер преди лягане. И наистина много така са нейтрални към медитациите, обаче за мен, от когато почнах да работя с психолог, тя много ми препоръча медитациите и наистина това много ми помогна. Тоест аз и преди съм медитирала, обаче не бях редовна. Обаче сега, от когато почнах да съм редовна и да го правя това или всеки ден, или 2 пъти на ден, просто нямате представа как ми се промени моето състояние. И това го забелязват и хората, и даже хората в Инстаграм ми пишат колко
изобщо имам друго излъчване на снимките, на видеята и т.н. Тоест, това наистина си е някаква магия. Затова просто, ако не сте пробвали, препоръчвам ви. Не съм запозната с медитациите на български език, защото медитирам на руски. Но мисля, че възможно е да се намерят медитации или на български, или може би на английски. На английски също съм медитирала. Също има просто мега готини медитации, различни практики за дишане и т.н. И това наистина много помага. Следващата крачка, коя ми е в моята рутина. Или се готвя закуска и хапвам, или ако имам настроение, правя или йога. Си купих специални дрехи, които също ми харесват за йога. Си имам килимче вкъщи, си имам специален ролер. Т.е. си имам всичко, за да правя вкъщи йога. Или отивам на фитнес. Т.е. преди даже 2 седмици тренирах и с треньор и си слагах тренировки, нали, си планирах сутринта, например в 10. До 10 часа си правя всичката рутина и в 10 пътувам на тренировка. Или сега повечето вече сама тренирам или вкъщи, или ходя, например, 1 час на пътеката, т.е. в спортзала, нали, в фитнеса. И вие просто сами си избирате какво да включва вашата рутина, нали? Тоест някой спортува, вие това не ви харесва. Единственото, което препоръчвам, да не го правите това против своята воля, нали? Тоест правете това, което иска вашия организъм. Защото мозъка ви трябва да иска да се събужда сутринта, за да прави това, което харесва. Тоест, например, при мен това е по-бързо да се събудя, да пия кафе, там, да медитирам, йога да правя, там, не знам, да слушам музика, да гледам интересни видеа. Там по-бързо да се гримирам, да си направя косата да ми е хубава, да се облека красиво. За мен това ми е вдъхновението. И вече после, като си оправя, това си е към, например, 11-12, аз съм готова да почвам да работя. Да? Това, разбира се, при условие, че аз работя от вкъщи и сама си планирам графика. И работя от вкъщи и доста е по-приятно да работиш от вкъщи, когато, например, си добре облечена, си добре гримирана, си хапнала вкусна закуска и си правиш още една чаша кафе или още там чай, нещо каквото обичате и просто си отваряте лаптопа, в моят случай таблета и аз вече съм готова тогава пълна с енергия, мотивация и ентузиазъм да влизам в работните чатове и с хубава енергия да комуницирам с хората, защото даже това те усещат. В този начин аз просто наистина съм мега доволна от своя живот. Окей, аз работя няколко часа, например там до 3, до 4, до 5, зависи, нали, имам дни, когато изобщо не работя. После мога да отида някъде да обядвам, ако имам желание, ако не си приготвям нещо вкъщи. Вечерта мога да отида при сестра ми, тя има мъж, бебе, с които сме също мега близки и това бебе, моят племенник, просто мега го обичам и най-обичам с него да се виждам, това също ме напълва с енергия. Или да се виждам с някакви мои приятелки, да се разхождаме някъде, да ходим. И това мен максимално ме прави щастлива. И това е. Това наистина си е ключът. После си нямам търпение да се дойда вкъщи, да си запаля всичките свещи. Вечерта, когато вече е тъмно, не обичам да включвам светлината, а обичам по цялата стая да си имам свещи. В душ, навсякъде, не обичам да включвам светлината, а си паля свещи. И така изглежда всичко по-романтично. Кой още ще ви прави и ще ви романтизира вашият живот, ако не вие? И точно това е ключът и към хубава връзка, и към хубаво приятелство, когато вие може да си удовлетворите всички ваши потребности. Например, аз не ми трябва сега човек до мен, за да съм щастлива, да искам да се събуждам, да искам да се разхождам, да пътувам или още нещо. Аз това мога да си го направя и сама на 100%, обаче, ако, например, ще имам сега връзка, аз ще отивам в тази връзка не според някаква моя потребност, а според мое желание. И когато ти почваш или някакви отношения, дружески, любовни, няма разлика, с желание, а не според това, че просто имаш това потребност, тогава се случват нещата. И това беше най-важният съвет и най-важният урок, който научих тази година. Че докато ти не си направиш щастлива, докато ти не си удовлетвориш твоите потребности, това никой няма да го направи. Защото никой не му пука за теб, ако ти не ти пука.
Това е мега банална фраза, всички за това говорят, обаче просто знайте, че това е истина. Също още един ключов момент. Важно е, например, аз сега живея в апартамент и преди живях в общежитие. И по същия начин си изграждах рутина. Преди живях в друга държава, където учах в университет, също живях в общежитие. Се преместих в България като студентка, също живях в общежитие и стаята ни беше вау. Слава Богу, имах познат, който ми помогна да си сменя леглото, си сложих бяло красиво легло, си купях бяло така шкафче до леглото, нали, което да изглежда добре. Си сложих така раф горе, който също да изглежда добре, си подредих книжките ми. Опитвах се постоянно да си купувам свежи цветя да имам, постоянно на всеки да имах свещи. Да, живях в общежитие, обаче аз се опитвах да си направя, да си изградя това моето пространство, да ми е максимално уютно и комфортно и просто да искам да се завръщам към дома си, нали? И това е ключът. Също сега си преместих в апартамент и много исках апартамента да ми е точно в центъра. Обаче тук е много трудно да намериш апартамент в стария център, т.е. в самия център, да е с хубав ремонт. Това тук е почти невъзможно, нали? И аз намерих, слава Богу, светъл, с хубав ремонт, обаче все пак имаше мебли, които не ми харесваха. Аз за моя сметка си боядисах мебелите, замених някакви мебели, си купих нещо друго, си замених някакви маси, си купих красиви чинии, си купих хубави чаши, навсякъде си сложих свещи. Например, в банята, където ми е цялата косметика и т.н. си купях красиви неща, на които да си слагам косметиката, нали? Да си я подреждам. Тоест всичко да изглежда естетично и красиво. И не според това, че някой ще ми дойде на гости и да вижда в какъв хубав апартамент живее. Не! За да искам просто аз да се събуждам, за да искам да се връщам вкъщи, защото преди имах моменти, когато цял ден се разхождах, например, когато се преместих в този апартамент, живях тук вече няколко месеца и просто той вече не ми харесваше. И аз мислех да се местя в друг апартамент. Цели дни ходях по кафенета, по ресторанции, по някакви места да работя, просто защото не исках да се завръщам вкъщи. После почнах да търся апартамент друг и разбрах, че аз няма да намеря в центъра по-хубав апартамент от моят, но поне от това, което предлагат. Нали? Гледах просто предложенията, които има в момента и разбрах, че от мен зависи къде живея. Тоест този апартамент, той се е светъл, много светлина, хубава мебел, а аз просто не ми стигаше уют. Аз си купих живи цветя, си купих повече свещи, си купих някакъв декор, си купих там някакви картини и т.н. И апартамента, на балкона си направих това място за медитация, където си сложих така меко столче, не знам как се казва на български. Сложих място т.е. да имам къде да медитирам. И апартамента се влюбях в него, нали? Т.е. малко промених мебелите, там това сложих от другата страна, леглото приместих и т.н. И апартамента ми стана толкова уютен, че аз сега 80% от времето се намирам само в къщи и тези 20% не съм в къщи, защото просто имам работни някакви срещи, обаче да не бях ги имала, нямаше да напускам апартамента си. И натолкова се влюбих в мястото, където живея. И как сега може да не искам да се събуждам? Аз просто наистина се наслаждавам. И не искам грешно да ми разбирате, че някой, който там още е в началото на своят път, няма възможност да живее в апартамент или е като студентка, като аз бях преди 1 година и живееше в общежитие. Тоест да, аз още точно преди година живях в общежитие. Какво е днес? 26, а точно утре на 27 ще е 2 години, като се преместих в България. И просто не искам хората, които, например, също са в началото, като бях аз, да ме разберат грешно и да мислят, че само ако имаш възможност да живееш в апартамент и т.н. може да живееш добре. Не, специално ви казах момента за общежитието, за да разбирате, че всичко зависи от вас, абсолютно. Вие може и в общежитието да живеете комфортно, да си направите да е уютно, да е атмосферно, да искате да се завръщате. Тоест това всичко зависи от вас. Гответе си вкусни закуски, не обичате да готвите, ходете, хапвайте някъде, нали? Тоест от вас зависи вашия живот. Вие трябва да го романтизирате. И сега, от когато аз така ми си промени живота, по-точно аз си промених моето отношение към живота и хората почнаха по друг начин с мен даже да се държат, нали? Тоест те първо
забелязват моята енергия. По друго, аз нямам нужда от хора. Тоест имам предвид, че аз, както вече ви казах, не общувам с някой си, защото имам нужда. Не обратното. Аз нямам нужда изобщо с никой да общувам и го правя това от чисто и искрено желание и любов. И това е просто мега вау. Тогава и приятелството става абсолютно истинско и чисто. Тогава една връзка става абсолютно истинска и чиста, защото с моят партньор съм не според това, че имам нужда от пари, от грижа, от някой, не знам, да ми купува дрехи, да ме храни или да не съм сама вкъщи, че ме е страх и ме е страх да съм един на един с моите собствени мисли. Не. Аз това го правя само според това, че аз имам дълбоко желание и дълбоки чувства. Тоест и това си е ключът. Просто да правите всичко от желание. И аз честно ще ви кажа, че съм имала, вече ви казах, да, моменти, когато не исках изобщо нищо да правя, но просто разбирах, че ако аз не искам да си живея моят си живот, кой ще иска. И плюс, на мен много така влияе моите вярвания, т.е. това също ми е някаква вътрешна опора. Аз знам, че моята душа избра този живот, който аз живея. Аз знам, че моята душа се съгласи да преминавам тези уроци и изпитания. Моята душа избра моите родители. Моята душа избра моите сестри. Моята душа избра, например, някакви лоши неща, които се случват с мен. И аз просто разбирам, че това трябва, за да мина тези уроци и в крайна сметка да съм си в това място, в което трябва да съм. За да се окажа, например, след 10 години там, където аз мечтая, аз сега съм задължена да мина тези трудности и това всичко, което преминавам. Абсолютно всичко има своя цена. Има хора, които плащат с загуба, има хора, които плащат с пари, има хора, които плащат с репутация, има хора, които плащат с връзки и отношения. Обаче всичко има своя цена. Въпросът е, готови ли сте да платите тази цена. Например, аз знам какво ми струваше да съм, например, там, където съм сега. И аз първо не бях съгласна с тази цена, обаче сега разбирам, че да, просто трябваше това всичко да се случи, за да се окажа сега тук и даже сега да седя пред вас и да ви записвам това видео. Затова просто доверете се на живота. Даже сега тези дни пак имах някакви така трудни моменти и разбрах, че не ми стига. Сега много искам да си направя татуировка тук на ръката, където ще пише Trust the process, нали? Т.е. доверявай на процеса, изобщо доверявай. Т.е. някога няма нужда така да се бием в стената, нещо да правим. Някога трябва просто да се отпуснете и да си доверите. Да, аз винаги казвам, че всеки ден се събуждате, правите максимум, каквото зависи от вас и после просто се доверявате. Това е. Защото аз по моят си опит мога да ви кажа, че някога се случват нещата по този начин, по който даже и не сте си представили. Например, сега преживях период, за който даже не съм мечтаяла и живота ми се промени по този начин, по който даже не съм мечтаяла на толкова хубав начин. Например, не знам, съдбата да е дошла към мен и да ми каже, давай, хайде, кажи как искаш, аз сега ще го направя. Аз даже нямаше да предположа и да мога да мечтая за това, което се случило, разбирате ли? И това ви го казвам не да ми завиждат, а просто за да разберете, че наистина трябва да се доверите. И аз сега работя върху това, че да имам максимално доверие. Някой напусна живота ми, окей, чака ви някой по-хубав. Някаква работа не се случи, окей, значи напред ви чака по-хубави проекти, по-хубава работа. Някой не иска да е с вас във връзка, супер, значи напред съдбата ви готви още по-идеален партньор. Окей, не може да се преместите в този апартамент, супер, значи ви очаква някакъв по-хубав. Тоест съдбата няма за нас отговор не. Съдбата има само 3 отговора. Да, не е за теб и имам нещо по-хубаво. Тоест, обаче съдбата никога не ни казва не. Ако нещо, вие си мислите, че е не, това значи, че просто това не е за вас и ви очаква нещо по-хубаво. И най-обичам на хората, които сега, например, са в някакво така по-депресирано състояние, да им казвам, че, например, човека е мега разочарован, че някакво събитие не се случи или нещо не се случи по неговия план. И човека е депресиран от това. Обаче, ако се замислим, ние просто се депресираме според това, че нашия план
който ние така сме си го замислили и по някакъв начин сме си мислили, че това ще е супер за нас, обаче ние не знаем. Това си е просто предположение. И този наш план просто не съвпадна с плана на Вселената, на Бог, нали, който е приготвен за нас. А този план винаги е най-хубавия вариант за нас. И т.е. ние сме разочаровани от това, че някакъв наш план, който ние даже не знаем дали това наистина би било за нас по-добре, не съвпадна с наистина този план, който е приготвен за нас, който наистина би бил за нас идеален. И защо се разочаруваме? Не, трябва да се радваме. И аз винаги сега наистина се уча да се радвам. Нещо не се случи. Супер, значи така трябва да е. Някой нещо не иска, не се случва, не знам, там си отменя нещо. Супер, просто кажи благодаря, така за мен ще е по-добре и просто върви напред. Нали? Тоест, това е. Това е ключът. Създайте се живот, към който ще искате да се завръщате, към който ще искате да се завръщате даже от състояние, където сте в депресирани, там, в лошо състояние и т.н. Защото как по друг начин? Не знам. Аз, например, по друг начин не си виждам живота. И сега си виждам за мисия, просто по този начин да вдъхновявам хората, защото аз самата това съм го преживяла. Нали? Аз не ви разказвам сега неща, за които изобщо нищо не знам и съм чула някъде. Не, аз ви разказвам това, което съм преживяла аз и искам просто това да е урок за вас. Да няма нужда вие да го преживявате, а да се учите на моите уроци, така да кажем. Още от психологична гледна точка, това си е много важно, рутината. Защо? Защото представете се, че вие всеки ден правите едно и също. Се събуждате, пиете кафе, там йога, медитирате, почвате да работите, вечерта се разхождате, там се виждате с семейство, с приятели, после се завръщате, четете книга, не знам, някакви бюти процедури си правите вкъщи и т.н. и си лягате да спите, нали? И това е вашата рутина, която се случва всеки ден. И това не значи, че вие живеете еднообразен живот. Не. Между тази рутина се случват различни събития, срещи, работа, емоции и т.н. Обаче вие си имате някаква база в живота. И от психологична гледна точка това защо е прекрасно? Защото даже сега да се случи някакво лошо събитие, да се депресирате по някакъв повод, вие поне ще имате някаква стабилност в живота и тази стабилност ще е вашата рутина и вашия мозък ще вижда, че във вашия живот има нещо стабилно, за което ще може да се държи, нали? И просто това е така като някакъв остров, безопасен за вашия мозък. Т.е. някаква стабилност. Защото изобщо стабилност, това си е илюзия. Стабилност в живота никога няма. Да имате стабилна работа, това също не е стабилно, защото утре могат да ви кажат чао от работа, нали? Или там фирмата нещо да стане с нея. Да имате свой бизнес, това също не е стабилност, нали? Винаги може да се случи нещо. Тоест, какъвто ли сценарий да ни се измислите, стабилност никога няма да има. И поне тази рутина може да е стабилна за вашия мозък. И по този начин всички лоши неща, някакви ситуации, които ще ви депресират, които могат да ви счупат и т.н. няма толкова лошо да влияят на вас, защото просто ще си имате някаква стабилност. И важно е в времена, когато се усещате депресирани, в лошо състояние, да продължавате да живеете по този начин, по който живяхте преди. Тоест, и това просто ще е по-безопасно за вашия мозък, за вашата психика и по този начин тя ще живее, а няма да се щупи. Монтирах това видео и се сетих за още няколко неща, които забравях да спомена. И първото това е относно рутината и да искаш винаги да се завръщаш към този живот, който си създал. В моят живот забелязах този феномен, така ще кажем, че аз за сега натолкова се създадах комфортна рутина и живот, в който съм се влюбила, че не искам да го напускам. Какво имам предвид? Аз не искам да пътувам, аз не искам да ходя в други градове, в други държави. Аз искам да се живея в този моят свят, в тази моя рутина, която съм си създала точно тук в София. И даже обсъждах с моят психолог тази тема, защото преди мечтаях, че когато ще имам възможност, ще пътувам по целия свят и никога няма да се запирам вкъщи. Обаче сега, когато имам възможност за пътуване, за всичко, аз просто нямам желание. И мислех, че нещо не е окей с моята психика. Или изобщо не разбирах какъв е проблема. Защо аз не искам да напускам дома си София, нали?
И разбрах, психолога поне така ми го обясни, че имах дълъг период, където психиката, мозъка не ми беше спокоен, т.е. аз не живях в баланс и само преди няколко месеца всичко така се изравни, всичко стана на своите места и сега моята психика иска да се наслади с този баланс, с това спокойствие, с този живот, който съм си създала и в този мой случай това си е много добре. Обаче не трябва да губим тази граница между зоната си на комфорта, когато просто сме си в зоната си на комфорта, не искаме да я напускаме и между този щастлив живот, който наистина искаме да живеем. Затова много внимавайте с това. И още някакъв съвет от мен. Вчера, след като записах видеото, имах една много неприятна ситуация, която ми се случи в живота, която така малко ме разочарува и си легнах, медитирах и после си легнах да спя мега разочарована. И се събудих и Бог, Вселената вече подготвяха за мен някакви нови изненади, някакви нови подаръци, нови отворени врати. И защо това ви го казвам? Това отново е фидбек към темата за доверието. Понякога аз самата ми е много трудно да се доверя, защото съм искала нещо много силно. Обаче всеки ден Вселената ми показва колко е важно да можем просто да се смиряваме, да затваряме едни врати и просто да изчакаме, докато Вселената ни отвори други врати, които ще са още по-хубави за нас. Затова просто ще ви кажа и ще ви напомня още един път за тоталното доверие. Колкото ли да ни се чувствате разочаровани, колкото ли да ни се чувствате депресирани, намирайте в себе си тази сила да може да се доверите и да отпуснете ситуациите и понякога просто да се смирите с това, че плана, който ви е подготвил Вселената, Бог, сигурност е по-хубав от този, който вие сте си го намислили. И аз сега съм на този път да науча този урок и със сигурност ще го науча, вече го научих, нали? Защото когато се отпуснеш, се довериш, Вселената винаги така, сутринта отваряш телефона, например, като при мен се случи и веднага нещо ново, някакви изненади, някакви приятни неща и т.н. Затова доверявайте, живейте живот, който искате, защото никой, освен вас, няма да ви даде това щастие и няма да ви изгради този живот, който искате да живеете. Да, това беше от мен. Надявам се това видео да беше полезно за вас и надявам се някакви полезни неща да сте взели. Може би за някой ще му се струва, че говоря някакви банални неща, обаче просто пробвайте да живеете така една седмица и ще видите, че вашия живот повече няма да е такъв, какъвто го живеете сега, нали? Тоест, нищо не губите, ако ще пробвате да живеете по този начин, обаче толкова много ще ви се появи ново в живота, ако просто пробвате и вие просто ще си промените. Намирайте щастие и успокоение в тези обикновените неща, които ни правят щастливи. В една чаша кафе, в свежи красиви цветя, в красиви чаши. Това е моята любима. Някакви красиви свещи, които добре миришат. Тоест, щастието е в тези моменти. И преди, когато живях в общежитие и тъкмо почвах своят път, винаги си мислех: нямам нужда от никакви хора, нямам нужда от нищо, само да печеля пари. Ако имам пари, ще съм най-щастлива и повече нямам нужда изобщо от нищо. И запомнете, това е най-ужасната грешка, която съм мислила и най-ложното ми мислене, защото изобщо не е така. Сега, например, аз мога да си позволя да хапвам където искам, да живея където искам, да ходя където искам. Обаче, знаете ли нещата, кои за мен са най-ценни? Семейството, моите приятели, една връзка, любов и да имам възможност да помагам на хората. Ето кое ме прави щастлива. И изобщо на това по никакъв начин не влияе дали имам, колко имам пари на картата, нали, на сметката. Затова запомнете, парите са много важни. Много са важни за комфортен живот, просто разбира се. Но още по-важно вашето състояние. А това състояние зависи точно от тези малки неща, които може да си ги привнасяте в живота всеки ден. Помнете, че всичко, каквото да правите в живота, правете го чрез любов, чрез доброта и помнете, че нищо няма по-важно от нашата душа и баланса вътре в нея.
но първо обърнете внимание към вашето физическо състояние, от което почнах това видео. Така, благодаря ви много, пожелавам ви лека вечер, надявам се това да беше полезно за вас и не забравяйте, моля да ми последвате, харесвате това видео и ще се видим в новите видеа. Чао, чао!